Just before Omani, sur le tapis B. Tamura Sultan Slovakia и Георгий Буку Румынию. Must be. Категория 70 kg freestyle. Quarter of finals. Моля състезателите на ТП пее да побърза. Таймураз са оказал с Словакия, Георгий Бугур, Румъния. ТП пее. Много спокойни души. Не, 7,5 бек тук. Да, трябва да бъде. Един час преди кантера трябва да бъде тук. 7,5 да си. Един час. Ние бързаме като идиот. Thank you.
Ника, то ты вот поп-топ. А на жребе. Алибек на жребе. Ага. Махни и лякоть. И круче бил на жребе. Габр? Да. И стрельки? А, да, да. Он и Тонкара. Yeah.